Левски е, тој е одбор, најголемиот одбор Булгарија, мислим да Левски е традиција, Левски е историја, Левски е религија и Љубко предложи мене на Драган Джајич. Джајич каде како ще докараме фудбалист од Черно море и не стана ништо. И седехме аз пажен с njega. И ми искамо да идваме кшти 10-11 часа, не. До 4 сутринта ми пиемо бира, виски, ракија с njega, не дава да идеме. Беха нека момичета тука и искат на автограм, али нема то не де да запишемо. Едно момиче тако извади сиса и јас сложих автограма тука. Аз се събудих сутринта, получих нека треска, како се казват, овчија грозница получих, заминах за хоспитал, лежах 22 дни в болница, свалих 20 килограми и почна мача, чупиха ми носа во 5 минута. Идва доктор при Вили и говори, Драгич, не може повиќе. Каже, Вили да те менјам. Реко, ти нормална ли си, как да ме менјаш? Водихме 2-0, 2-1 и јас една лопта с глава да бутнем, сакалев с рука, като Марадона, каран 2-2. И признаха гол. Има един въпрос, който много често буди дискусии сред футболните хора у нас. Усещам, че още в началото искаш да решаваш глобалните проблеми на футбола и да се харесаш, може би, на хората от Бояна, дома на футбола, да замениш топлото место в Котспорт с работа там. Ако си приключи с иронията, мога да продължа. Става въпрос какви чужденци се подвизават по родните терени. Защото през последните години се нагледахме на, меко казано, недоразумения, за които се хвърлят много средства. Виждам, че искаш да направиш паралел с играчи, които на времето се превеличиха, бяха фактор, правиха разликата. Да, винаги съм казал, че усещаш нещата. Днес ще ви представим именно такъв футболист. В Котспорт посрещаме човек, който извървя интересен път от Сърбия до България, облече екипа на Левски и спечели уважението на съотборници и фенове със своя характер и професионализъм. Как един чужденец усеща страната ни, Левски и родния футбол отвътре? И кои са моментите, които са променили живота му далеч от футболните терени? За статистиката ще кажем, че със сините печели 3 шампионски титли и 2 купи на България. Но въпреки тези успехи се оказва излишен на Герена и преминава в Черно море Варна, където треньор е култове Велислав Вуцов. Да. След престоя във Варна играе в тимове от Австрия, Азербайджан и Малайзия. В момента е спортен директор на боскенския Рудар. Продължава да следи какво се случва в любимия му Левски. В залата на славата, музея на Христо Стоичков, посрещаме бившия защитник на сините Далибор Драгич. Здравей! Благодарим ти, че уважи поканата за участие в Котспорт. Съчетаха се нещата да ни гостуваш тук в нашото студио. Първо един актуален въпрос. Впечатленията ти от мача Левски срещу Борац Баня Лука, и в двата клуба си играл. Какво беше чувството? Мерси за покана. Като журналист и вас много уважавам, много поштуjem и много обичам. Да, бех и на двата мача и в Баня Лука и в снощи тука в София. Први мач в Баня Лука аз казах и на Боримиров и на Наско Сирако бех с тях, гледах мача заедно, да нема да има проблеми та два мача Левски да мине и Левски е посилен отбор и с по-добри футболисти, по-добър треньор. Тако да први мач в Баня Лука играхме 1-1 и с нощи казах, ако мине на 2-3 гола, нема ништо нисмо направили. Тако да стана еден добар мач и Левски минава втори круг и заслужено. Каква е най-голямата заслуга на Веласкес за времето, в което е начало на Левски? Аз се запознах с njega в Баня Лука, говорихме 10 минути. Аз му казах, кога е пристигнал, всички тука в България са били скептични. Кој е тај треньор, одакле иде, како... Ние сме знали нека негова много голема кариера, а и казал съм му мерси за всичко кое си направио и след 17 години чекахме тај момент да станемо шампиони. Мислим да е Хулио един професионалец, аз гледам како он живее за одбора за фудбола, 90 минути, 100 минута е в
фудбала, 90 минута е на терена. Мислим да променio je mnogo toga v Levski. I šemana igra i gledate i последня два мача играхме без број 9 като национална одборна Испанија. А аз казах, в историјата на наш одбор, в клуба, ми винаги мораме имamo номер 9. То су нам били најголеми фудбалисти в историјата на Левски. Ако направиш сравнение с отбора, в който ти игра, с шампионските титли и с отбора, който спечели сега титлата, сходните черти, разликите, виждаш ли? Па, разлика големе. У то време могла су да играју само 3 чужденца. Баш в то време в Левски, во Булгарија, така е био принцип да може да играат 3 чужденца и беше многу добри бугари. Тоа е сега проблем и национален одбор на Булгарија и национален одбор на Србија. Немат класни домашни фудбалери като преди, затоа и Булгарија не може да замине последни пут да е била на европејско Португалија. Не може никој да каже да фудбалисти с мене кои се играли бугари, то беше един Гонзо, един Мари Стоилов, Топу Заков, Георги Марков, лекамо прст, Илијан Стојанов, Телкински, Георги Баче, то су сви били класни фудбалисти с наша легендата Бисер Иванов. А и беха чужденци. Събраха се добри чужденци. В моје време играха Пажин с мене, играха Пантелич, беше многу добар чужденец. Руснаци беше Голоској, добар фудбалист. Циместрук, Джон Инглс. Беше фудбалисти чужденци кои правиха разлика. Трима може да играха и трима играха одбора. Следващия съперник на Левски е шампиона на Румъния, Университатия Крайова. Как оценяваш шансовете за успех на сините? Па аз мислим, у Крајова играе централни нападател Јово Лукич од Босна е. И он е први стрелец, мислим, био на одбора. И румунци многу улажу во фудбола и тако су. Има тај характер, има тај хрс. Мислим да су шанси 50 на 50. И Левски има свој шанс и дано играат като таа два мача. Не, бајде, като у Бања Лука второ полувреме и вчера. И като в Левски второто полувреме. Да. Така, да. Мисли да су шансови големи и јас говори с Наско Бања Лука и Наско ми кажа трси ти централни още заштитник и нападател, тај номер 9. И мислим да имат големи шанси. Јас мислим uz нашата публика која што буде верна на стадиона. След разговорите с ръководните фактори на Левски, какво усети ти, какво очаква клуба да се случи хубаво в бъдеще? Има ли перспективи? Па, имат перспектива. Имат с нови собственик, кои сега пристигну, говори с Наско, каза ми да во будеще иска да строи нови стадион. Мислим да Левски направи пут, всички знаеме како се случило пред пар години, где клуб требало да фалира, да се загаси. Ти фанови спасиха клуба со своих дават пари. Тако да мислим да будуште, аз сам винаги говорил што идват нашето време. Лудогорец беше 12 години и мислим да од сега там нататък идват нашето време. Повече от 12? Да, 12. Понеже спомена преди малко, че Левски беше на ръба на фалита, очаква ли си някога, че това може да се случи? И трябва да кажем за нашите зрители, че и ти участваше в кампанията по набирането на средства. Така е. Аз никога нисам мислил изобщо, но наше време имахме много добри спонзори. Беше Майк Чорни, беше Грашнов лека му прст. Имахме, това беше много доста добри пари и никога нисам очекивал. Да, и аз помогнах с мои приятели и по друштвени мрежи по тоа да се закупи ти пари и Господ Бог нас погледа, Левски е остao и Левски е, тој е одбор, најголеми одбор в Булгарија, мислим да Левски е традиција, Левски е историја, Левски е религија и Сещаш се какво написа, какъв СМС написа на Наско Сираков, когато разбра, че той взема акциите на клуба от Васил Бошков? Па, Наско
Да, Наско взе те акции, а мислим никој не е искал, било е труден момент, никој Наско се нагрбио и говорих с njega, каже, пушио е по 4-5 пакли цигара на ден, био е големо расстроење, как да направи, да оправи одбора, беше трудни моменти. И мислим да беше многу трудно. Остao е сам, али с негов уметње, с негов карактер и с негов големо левскарско срце направио е това да се Левски врне пак на правиот пут. Тандемът Сираков Стоилов също има заслуга за излизане на Левски от кризата. Споделяш ли това мнение? Аз съм с Мари много добри отношения. И чуваме се Мари Гестепе и бех на армија за финал за купата, кога взехме последна купата. И Мари има сигурно в одбора, в историјата на Левски много заслуги. Мари е добар треньор, Мари е мој пријател, чуваме се, прави многу хубава кариера като треньор у Турција, то се види какви резултати прави со Гестепе. И сигурно Мари имат своја значајна улога в Левски. Това е 100%. Тази болна тема за конфликта Сираков-Мъри, говорихте ли си сега? За то нисам говорил. Нисам говорил тоа измеѓу нив двамата, аз сам добар и с Наско и с Мари и изобшто. Това имам предвид, да, че с двамата. Да, и с двамата сам много добро отношение. Сега тук е времето да благодарим на един от нашите партньори, с когото имахме удоволствието да правим анализи по време на световното първенство, World Cup Zone. И между другото, едно предложение към тебе, Делибори. Ти следиш двубоите на Левски, затова веднага ти предлагаме една оферта. Технологията може да те последва навсякъде. Силата да си част от момента, където и да си, е само твоя. С ЕОН не пропускаш нито един гол и получаваш най-добрата ни телевизия и стриминг платформа. С ЕОН Smart App го правиш без приемник, само с интернет. Директно на смарт телевизора и то с 120 евро по-малко за целия срок на договора. Така че когато решиш, може да се възползваш и в където живееш и там да гледаш. Да, ЕОН имам, там имам. Имаш ли? Да. Браво. Значи, ние си знаем с кой да говориме. Така, и сега, понеже други наши партньори от Уинбет имат един въпрос към теб. Как оценяваш представянето на Босна и Херцеговина на световното първенство и излизането от групата на отбора успех ли е за футбола в тази държава? Jeste. Босна и Херцеговина последни пut bila je na световно в Бразилија и сега су в бараж, имали су много трудна два мача срещу Велс и Италија и двата мача су били и мисли заслужено заминаха на световно првенство. Босна като одбор има своje будуште. Босна има одбор наредни 10 години. Искам да вам кажем, много млад одбор, осим Джеко и Колашинац, остали су всички млади фудбалисти. Фудбалисти кои не знаат да говори српски јазик. А ще вам кажем зашто. За време во војна 91 година во Босна, хората на 30 колку години заминаха за Штатите, за Австрија, Германија, Норвегија. Там семејство направиха и таа деца играха, учиха се од малкија ногу во школата на Америка, на Германија, то. И кога доđe време да на 18-19 години, имали су всичките покана и од Швајцарија за национален одбор, и од Штатите, и од Германија, али не. Во Босна има една приказка, башта се казва Бабо. И Бабо е рекал во тази момент, сине, ти нема да идеш да играеш за некоја тамо страна, ти играеш за своја родина, за своја држава. И всичките тие фудбалисти играат с голем срце, с голем патриотизам за своја Босна. Супер. Сега вече по-спокойно минаваме към неразказаните истории на Далибор Драгич, мотото на нашия подкаст. Започваме от детството ти. Имал си трудно детство, но рядко говориш за него. Па аз одраснав во Босна, в град Приедор. Јас сам одраснал во село на 10 км од Приедор с мајка, башта, дедо, баба и с мој брат. Ходих во училиште, од малкија почнах да играев во Рудар Приедор като мали.
ходих со бицикл, караколело на 10 км там, 10 км назад. Некога кога дъжд вали, мој дедо с трактора идват по мене, врштат ме. И бех имаш само едно во глава, искам да стана фудбалист, Почна като малкија и дебитира за први тим на Рудар Приедор. Срещу Искра из Бугојно на 90-та година. Започна, дебитирах в Лига Запад, беше тад две втори лиги в Југославија, Исток-Запад, дебитираат, играат два манча и почна војна. Аз сам Србин од Босна, беше едни многу трудни моменти, беше војна измеѓу муслимани, хрвати, муслимани, католики и христијани. Аз като момче од 18-19 години бех в војска в Белграде, Внасе, Кушти и след 10 дни почна. И добих покана сутринта, веднага идват ми од војни Осијек да ме карат да идвам в војска. И мој башта вижда тај папир и префрли моје име и сложи своје име и отиде уместо мен. И след 10 дни мене взеха и заминах 2 години и половина, 3 години нисам играл фудбал изобшто. Так е било време. Аз нисам могу да останем кршти са 29 години, мои пријатели војуваат, или тоа е било многу лудо време, многу хора загиноха. Беше 2 години там и беше на една гора близко до Сараево. И казват, сабираме бивши фудбалисти кои су предиграли фудбал. Буде матч в Книн, играат Република Српска со Српска крајина. И мене взеха. Каже, ти си играл фудбал, идеш да играеш. Отидох тамо, изиграх добар матч, имам и на телефона. Добих нека слика като фудбалист млади и идват при мене еден човек и казва, момче, аз сам президент на Борец Бања Лука, ти од днеска не воеваш, него играеш фудбал. Аз кажем, как? Спиме тука у Книн, утре заминаваме за Бања Лука, Борец играат като домакин у Војводина и путуваха петак, секи пут путуваме петак, играхме субота матч, врнахме се. Али ти да доđеш до Србија, мораш да минеш кроз градови где се војуваат, где нема расвета, где нема ништа. Ми идвахме с рейса и ми кога идваме там близко каде се војуваат, загасимо светла и так минаваме, да нас никој не вижда. Беше многу трудно моменти, трудно време, 93 година, и играх за Борец Бања Лука 6 месеци близко до Нови Сад и тука ме вижда војна Нови Сад и зехаме и тука останах наредни 6 години. Кошмарите од војната още ли ги преживявате? Много. Моја жена, кога му спимо в леглото, имам ти неки, събуждам се, говорим в сна. Имал сам преди много и ходил сам и код психијатра и говорили су с мене и так с време на време врштат се пак. Јел ти тој човек, мој дед и моја баба, мој башта, моја мајка, само да немамо хлеба да едем, само да нема војна. Јел тоа е нешто најгоре што може да погоди един народ. Времето лекува ли тези отношенија меѓу од бивша Југославија од страните или какво впечатление ти дава? Сега? Да, сега. Босна е едно буре барут. White water, pure and natural, from Bulgaria. Винаги държа да печеля мача, може би, защото съм Мика Стоичкова. Затова сключих застраховка злополука План VIP. Една за мен и за семейството ми. Застраховка злополука План VIP е спечелен мач. Перфектната защита за теб и детето от Мусала застрахователен брокер. Избирам да сме спокойни. И аз, мамо. От Мусала застрахователен брокер. Сеон не пропускаш нито един гол и получаваш най-добрата ни ТВ и стриминг платформа. Сеон ап го правиш без приемник, само с интернет, директно на смарт телевизора ти и с до 120 евро по-малко за целия срок на договора. Viva.com. Имаш силата.
А какво си спомняш от престоя ти във Войводина, Нови Сад? Как преминаваха битките с грандовете? Партизан, Црвена звезда? Бех во Војна 6 години. Со Црвена звезда и со Партизан тоа беше дербита, тогава беше многу добри фудбалисти и во Звезда и Партизан. А тогава имахме проблем што беше ембарго, ми не можевме да играеме во Европа. Играх 2 финала за купата со Црвена звезда, не спечелих ни един. И остатокот да живее во Нови Сад. Војдена Нови Сад е винаги су давали многу добри фудбалисти и за националниот одбор и во чужбина играха. Од Војдена Нови Сад е најголеми треньор Вујадин Бошков. Од Војдена во Нови Сад е Синиша Михајловиќ, лека му преспочина. Многу добри фудбалисти. Така да играх тук 6 години. Беше ми Љупко Петровиќ тренер во Војдена Нови Сад. Там има как да го нарека, од легионери од Българија, там са Јанковиќ, Еленковиќ. Да, живееме во еден град. Јанковиќ, Еленковиќ, Загорчич, Дуци Симоновиќ, всички живееме во еден град. Виждаме се постојано. Виждаме се, с Јанковиќ има многу добри решенја. Аз треба да будем кум на свадба. И играхме тука срещу Литекс. Еден мач беше многу голема студ. Судија беше Бориело, италијанец. Беше многу голем студ. Аз ga убих, прецека ga, убива ga. След мача, журналист пита как днеска, аз ми кажем, каде био Јанковиќ днеска од 2 до 4 и негова жена се кара многу на мене и сам взиме и каже, Драгич, нема да ти буде кум, ще буде Јеленковиќ. И так не стана аз кум на Јанковиќ. Така. Ali са многу добри решенја, многу добри. Това е за мача на Герена, когато тя е псувала от трибуните. Да, она е псувала. Аз съм njega убил, чувал съм ga danas постоянно. А вие сте почти роднини? Да. То му е прва жена. Ние сме повише заедно. Имал ли си оферта от двата гранда, Партизан и Црвена звезда, докато беше в Војводина? Кога пристигнах први 6 месеца, тога играхме Лига шампиона, а Лига шампиона било е Војводина, Звезда, Партизан. И јас играх многу добре и во Звезда пристигна Ненад Сакиќ. Он е играл после во Самдорија. Пристигна, аз пристигнав сушто тоа лето, пристигнав во Војводина. Играх многу добре Лига шампиона и веднага искаха да замени да Сакиќ ја отправи во Војводина, да се отидем во Звезда и не получи се. И втори пут Љупко Петровиќ стана тренер за Звезда, аз бех во Черно море и игра Љупко со Зенит. Лига шампиона, а Зенит беше многу брзи, Кержаков и како се казат други. И Љупко ми се обади да ме докара во Звезда. Аз влезах во рейса, кренехме на подготовка и излезнах од рейса. Чекакаме един час, говорих со Љупко по телефона и каже чека един ден, два у Софија. Черно море замина на подготовка, остана у Софија 2 дни и нешто се не договорихме. Љупко предложи мене на Драган Џајич. Џајич каже како ще докараме фудбалист од Черно море и не стана ништо. Наричаш Љупко Петровиќ твој фудболен башта. Разкажи ни какво научи од него, од работата си с него, и после как съдбата ви събра и на Герена след Војводина? Научих многу, аз му голем башта винаги. Беше ми во Војводина Нови Сад. Научих дисциплина. Винаги ми е говорио как тренираеш од понеделник до петак, так што играеш субота мача. Ако мислиш од понеделник до петак да тренираш леко, а субота да 100% даваш возможности, нема да стане. Бехме во Војводина, тука бешме 1 година и кога Љупко стана треньор на Левски 99 година, аз имах още 2 години договор со Војводина. Покани ме чрез Воркапиќ говори с Наско Селаков, беше тога директор, и они се разбраха и тако сам и 99 година пристигнал на Герена. А ја ми кажи, как реагира когато Љупко Петровиќ, твоя баща, стана треньор в ЦСКА? Аз съм му казал. Веднага съм му се обадил, рекол съм му, зашто си направил това? Ти си една легенда на еден најголеми одбор у Българија. Хората те обичат, луѓето те обичат, какво си дал за тај одбор. Ти не могу да поверувам да си направил това. Да си отишол там, каде сам аз рекол да немам пари в джоба, не би отишол тај одбор да играем.
Govorio je sad Griša, to nije CSK, to je Litex, govorio je neki неща, tako da je došao na Армија. И в ЦСКА казаха, добре дошъл в най-големия отбор. Да, така е. Историја се Љубко има многу. Никога нема да забравим следи мач бихме. И тука на Пачевиќ има едно ресторанта, Бато беше, и седехме аз пажни с njega. И ми искамо да идваме къщи 10-11 часа, не. До 4 сутринта ми пиемо бира, виски, ракија с njega, не дава да идеме. И во 4 часа се събужда и седи и само изведнаш каже, мајката да ме беме како вас двојма правите тука. Мрш къщи, утре имате тренировка. Идваме на тренировка. Един на един преко цели терен. Спринтови. Аз површтам поред линија и он сврши тренировка, идва поред мене и каже, ще идваме до вечера пак. И как да не погинеш за такав тренер, такав човек? Он е бил уникален. И в Албена, бехме в Албена на подготовка, имахме един ден почивка, и аз нешко отидохме неко кафе, беха нека момичета тука, и искат на автограм, али нема то не де да запишемо. И едно момиче тако извади сиса и аз сложих автограма тука. А в Албена доле в бара беше Љубко седеа. И она директно в бара и говори, Љубко, сега сам био с твој фудбалист, дал ми автограм. Каже, кој фудбалист, они спит. Казал сам 11 во стаите. Каже, гледај Драгиć. Љубко зима то момиче во стајата при мен. Куцат на вратата, нешко отвара вратата и каде видео што, само се врна и каже, брате, това е за тебе. Нешко Миловановиќ. Нешко Миловановиќ. Аз излезам, Љубко каже, ти како нормален се гледал, аз каjem на таа момиче, ти нормален си, ко си ти, аз тебе не познавам изобщо. И тука аз направи некои неща. Лесно ли се адаптира и кои бяха тарторите в съблекалната в Левски, когато дойде на Герена? Как те приеха въобще? Беше много трудно. Влизнах в съблекалната, беше всичките ту, Георгиев, Гошо Георгиев беше во съблекална и видим некој момче игра тенис на масен, во тоа гледам, видим крешти, вика, тук не знам кој е. Идва пре мене Гошо Георгиев и каже, аз сам Гошо Георгиев, аз сам најголемиот тука, ако будеш имал некои проблеми, само се обади на мене. Качо, Гошо Георгиев до Мио Педник, централни нападател што бил. Да. Беше многу трудно и аз играх десен бек, получих нека контузија во Добружа, глезања вам, там. И може би не би ни направил кариера во Левски да сам играл десен бек. Играхме еден мач со Локомотив Софија, там беше един Чорни Мукаси, казва се, беше најбрз фудбалист. Да. И Љубко казва, днеска играш централен заштитник. Играхме, бихме 1-0, Мари кара гол, аз спрех Мукаси, не пипна топката и од тагава играх секи мач като централен заштитник. Беше многу трудно, като чужденец. Не, всичките ме прихвахите добре или они виждаха да сама сека тренировка, секи мач дам 100% на терена и нема како. И кога всъщност разбра Георги Георгиев дали е бос или не е бос во съблекалната? Тек после се раздоа, гледам некој игра тениска маса, крешти, кара се на всички, реко, кој е, бати, не знам кој. Идва пре мене и каже, брате, аз сам најголемиот тука, ако имаш неки проблем, само се обади. И бевме пријатели до ден днеска. Има ли историја од лагера или пътување, която и не сте кара да се усмихваш? Може да разкажеш също. Па беше много, бехме. Сесам си еден пут бехме на Боровец на подготовка, имахме почивен ден и пак всичките в стаите 11 часа. И аз, Иванков, Нешко, Топчо, Бачев. В колата отидехме нека крчма там, не знаем нија. Бачев е волио те крче, Георги Бачев. Беше много добар футболист, много ми е жал за njega. Аз сам мислил да е то втори Христо Стоичков. Кака беше футболист с левия крак, али контузија спреха и отидехме... Обърка му се кариерата. Да, така е. Отидеме та нека крчма, бехме до 5-6 утру, танцуваме, врнахме се рано утро в хотела. Беше много истории. Најхубава историја за мене, аз сам почел да плачем в Турција кога бехме на подготовка и тогава Митко Иванков е съзнал да нема повише да остана во Левски, кога сам скарал с Муслим и в рейса на тренировка отзад беше, устанал е и запео е песма, брате, ти си винаги един од нас,
Мени се сузе иша на очи. Сношти беше с njega на мача, Митко е мој голем пријател и ти 23 години од кога се заменал за Левски, винаги се видел с njega на врска по телефона. Која од трите титли с Левски е најценна за теб? Па сичките три се добри. Добро, прва титула сам учествувал од една полусезона од новември до јуни месец, втора и трета и при Љупко и при Муслин. Сички титули се ми драги, сички мач кои сам одригал, сички гол кои сам карал. А знае се тука в Булгарија, ако караш гол на ЦСКА, ти си... Аз сам и карал на гол на ЦСКА и автогол един имам срещу ЦСКА. Имаш 2 гола, како? 2 гола. Да. А то беше на финал на купата со Овча Купел и то Гошо Петков земе на топка и спусни и ја не удари мене краката и 0 на 1 Но полувреме. там пише автогол Драгич. Да, и од там нататка второ полувреме било е мачкање јако. Как усещаш Българија през годините? Да вам казам, живеем у Нови Сад. Играх за Војна Нови Сад 6 години, над 200 мача, не знаем нија колико. Нико никада nije из тај клуб се обадио по телефона и казал ми идвај на тренировка, идвај на мач, на коктел, на било шта. То се неки новите хора, јас не знаем, ти хора дали знае да ја живеем тај град изопшто. За 23 години Булгарија стана моја друга страна, Софија стана мој други град. Аз не знаем какво е моја глава, какво се случило с мене, а аз винаги казам, за мене Левски во моја кариера дал сичко, аз сам njega дал многу тоа, 3 титули, 2 купи. И то кое сам доживео тука, и то кое доживljавам и сега и на мачови во града, нема пари на света кое може то да купиш. Пари искачиш, спечелиш, ali to ne može se da kupi. Ta ljubav, moja kam kluba i fenovi kam mene, sled 23 godini, аз имам Instagram и пишу ми неки деца која не знају изопшто, нису ме гледали, ali каже, наши мои татковци и дедовци su говорили за тебе, какав си био, што си био. И винаги, секи пут кога дојдем тука, срце ми е големо и јас кажем, моje срце синјо и тако што буде до крај на живот. Има една много интересна снимка, когато си в агитката на Левски. Да. Как стигна до тоа? Тоа е мач срещу ЦСКА на Армија и бихме 1-0, кара гол Гонзалес, како се казва? Беше един Малкија, Левски играе. Аз од Австрија идвах на тука. Идвах тука поканиха ме, идвах на мача. Тоа е први мач кој сам био на агитката като фан. Тогава като играч да те върна, најздрави бяха сблъсъците Литекс Левски. Червен картон имаш в този матч. Помниш ли историята? То како играхме полуфинал за купата на Герена. Тогава беше. Утре събуждаш се сутринта, отвара Меридиан матч или 7 дни спот, аз не знаем. Грешници наказани. Аз, Топчо, Марков, Стоилов, Љуко Петровиќ. Всичките по 6 мача, по 4 мача и глоба 3000 лева, 4000 лева. Љубко ми каза на разбор, ти нормално си, какво си направил? Па аз кажем, чале, па ти си ме бутал на терена и говорим му, удри их и майката да им ме удри. Ми паднахме в Ловеч, мислим 2-0, так, не знам как би резултат. И на Герена 1-0, испуснахме положение, испуснахме дуспи. И при сам крај на мача Бисен Ивано Џајич скараха се нешто на терена и јас бегах 50 метара и во кроше ударих. Дали био Џајич, ал тади и Јово био во Литекс, тад смо се ми баш били јако. Да. Јов тој бега од тези, да. По-скоро е Николај Димитров Џајич. Џајич. И бихме се, али тој е на терена, али е било тако миле, во тунела е било да е то нешто Вутова су избили. Тоа е било Марков. Јов е запалил силно фитила и избегал. Да, он е забегал. Да, nije Јов. Не. Џајич. Беше тој мач забавним. Винаги ще забавним. А как се разбираше с шефовете на Левски, с Грашнов, лека му пръст? Грашнов ме обича. Аз кога пристигна, Грашнов е био многу добар човек и многу е дал за Левски и като
МТЛ като спонзор, многу сме добро отношение имале с njega. Први телефони кои пристигне Samsung давао на всичките фудбалисти. Беше многу добар, многу обичал Левски, беше голем човек. Мари Стоилов тогава разправяше за този период, че не е виждал такова нещо в България в футбола. Вика, назначени касиерки, които ни търсят нас да их ходим да си вземем парите. Така е. Звънят ви като. Аз сега виждах Галя в Баня Лука и аз я прегръщам, целувам. Реко, Галя, най-више сме обичали тебе. Идвали сме на Леге, качвахме се на втори, трети етаж, даваха на парена рука, каже, Драгич, сине мой, повише нема това. Они сега гледат телефони, заплата им е стигла на банковна сметка, а ми едва чекаха да се качваме горе. Стояхме в реда и държава и ги поручахме. Така и ние в Планета Футбол, като правихме БНТ, най-не обичаха на касата. Помниш ли го си? Преди 30 години. White water, pure and natural, from Bulgaria. Винаги държа да печеля мача, може би, защото съм Мика Стоичкова. Затова сключих застраховка злополука План VIP. Една за мен и за семейството ми. Застраховка злополука План VIP е спечелен матч. Перфектната защита за теб и детето от Мусула застрахователен брокер. Избирам да сме спокойни. И аз, мамо. От Мусула застрахователен брокер. Сеон не пропускаш нито един гол и получаваш най-добрата ни ТВ и стриминг платформа. Сеон ап го правиш без приемник, само с интернет, директно на смарт телевизора ти и с до 120 евро по-малко за целия срок на договора. Viva.com. Имаш силата. Защо не игра на реванша с Железничар Сараево и какво ти каза Сирако в самолета също? Помниш ли тази история? Аз в Сараево играх. На реванша? Не, реванш не играх. Зато што съм бил подписал фактически договор sa Трабзон. Било е договорено всичко. Може би он ми е баш наскоро ми е казал, искаш ли да замине за Турция преди мача и след мача. Реко, айде Сараево, Босна, моя страна, давай след мача и ще замине. И отиде къщи на свадба на мой брат. Завърши се свадба, аз се събудих сутринта, получих нека треска, како се казват, овчия грозница получих, заминах за хоспитал, лежах 22 дни в болница, свалих 20 килограми и нищо не става от моя договор с турците. Тогава бил муслим, върнах се на Гарена, нисам могъл да се възстанови никако, имунитет ми бил много слаб. А каква диагноза? Какво се оказа, че е това? Овчия грозница, како се каже, од овца, неки вирус съм получил. Аз не знам, нито съм некъде видел нещо, неки вирус съм получил, кој ми влизал в телото и ослабно съм 20 килограми, 20 дни съм бил постоянно в напрежение. Какво си спомняш от участието на Левски в Шампионска лига? Хубави спомени. 3 пута имахме, 3 пута на мало фалило да влизам в групите. Први пут с Бешикташ, там паднахме 1-0, тука на Гарена 1-1. Втори мач sa Галатасарай бешме най-близко, там паднахме 2-1 в Истанбул. В Гарена, мислим да Пантелич кара гол на 1-0, али таде е био, сещам се и ден днеска, никад нема да му забравим име Коломбо, французин судија, рефери, он нас е убио, nije нам ништо дал. И трети мач sa Динамо Киев, пак имах шанс, паднахме, мислим, Софија 2-1, тамо имахме Дуспа, Челиков изпусна, може би да сме карали тај гол во обрано срeču. Фално ме малко, имали сме много добар одбор с добри бугари, с добри чужденци, али ето након пар колко години Мари Стелиович знamo во групите. Някъде четох, исках да те питам, защо казваш, че Ибрахима Гай още съднува Георги Иванов Гонзо? И Ибрахима Гай
Гонзо секи мач в дербито кара мој гол. И јас сам имамо со Ибрахим Агај таки саблеси да убивахме се на терена. Ибрахим Агај беше един ненормалник. Се запомним, Витошка идва мас од центара надол, а Ибрахим Агај срещу мене, док ме виждал, веднага избегал на другата страна. Jer mi smo тогава убивали ЦСКА, тепахме и каде и стигнахме. Аз мислим да сам, може би, едини чужденец в историјата на Левски кои имат колко, негде около 12 мача на дербита и за купата првенство, всеки мач кој съм играл, ниједен нисам паднал. И като фудбалист на Марек, Дупница играхме 2-2 и като фудбалист на Чермоно бихме и на Армија 2-1. Черна котка си на ЦСКА. Да. Как се стигна до раздялата с Левски и защо Муслин ти каза, че няма нужда от теб? Па след 3 титули и 2 купи и една година съм бил најдобар чужденец, централен заштитник, одихме на Турција подготовка и тука получих на Хилеса малка контузија и може би след 10 дни ще се оправим. А дали Муслин плавил нека делевера с Обилич, казал е на Майкл Чорни, ще докарам подобар фудбалист од Драгич, фудбалист се каза Зимунич. Тај Зимунич идво, мислим да ние 1-2 мача одиграл. Направиха там за големи пари идвао е на Герена. Аз мислим да е Майк Чорни то разбрал всичко и аз съм му казал в Леге, седи Муслин и Наско и аз му казвам само да знаеш, након 3 години аз заминавам от тај одбор, 3 титули, 2 купи, има Господ Бог, ще заминеш ти за мене много брзо. Мислим да не бил 1 месец с Славија падна, изгониха га. И рекao sam на Наско, моля те, директоре, остави ме, ще играем 6 месеци без пари, ништа не мораш да ми даваш, само ме остави да докажем да нисам контузан да могу да играем. И последња била на Муслин и тогава съм заминал од Левски. А обиден ли си тръгна от Герена? Не, аз не могу никога да будем обиден Герена. Герена е мој други дом, Левски е мој одбор и нема како да будем обиден. Дал сам свој максимум, Левски ми дал многу, аз сам дал многу на Левски и так путишта се нам се разлиза, отишол сам у Черно море и Гошо Тодоровије станал треньор, заменio е Муслин и он искал мене да врне од Черно море. Ali čuždenci bili su 3 i nije mogao nikako da potpišem. I kazao mi onda ako imam bugarski pasport, mogao je da me zemi. A koga davaha pasportite bugarski ni na Pažinji, ni na Neško, аз бех титуlar, Наско каза, теби не треба паспорт, ти си титуlar, даме паспорти на ти кои не играјат, да можемо да докараме другите. И тако нисам взел, може би да съм взел паспорт, по-добре да съм бил на скамейка да съм взел паспорт. Виждал ли си от тогава Муслин? Не. Нести. Последният път съм го видел тук на Герена, никога повече. Ако трябва с едно изречение да опишеш престоя си в Левски, какво би казал? Аз мислим да е сан на всеки футболист тук в България, на всеко дете от малкия ногу да стане футболист на Левски. Аз съм имал, може би, сан да стане футболист на Црвена звезда, zato što sam fan na Crvena zvezda. Ali eto, Gospod Bog i put mi je odredio tu da stanem fudbalist na najgolemi odbor v jedna strana. Аз кога sam идвал тука nisam ništa znao od Levski i u Bulgarija i kakav je to klub. I za te 3 godine koje sam iskarao u Bulgarija, станал sam ne samo аз, nego moj sin. I to je to što je Levski jedna familija, što se ta ljubov kam kluba prenosi od bašta na sina, od sina na deca, като moj sin koji je golemi fan na Levski, koji idva se s mene, se što Dlogorec behme tuka na mača na proslana titula. I nikoga nema, dok sam živ, v moje srce ще bude Sinjo, dok sam živ, za mene ще bude samo jedan odbor, to je Levski. I винаги sam kazal, хората su тука направили od mene nešto što аз nisam poverovao da ще mogu da budem golem fan na taj klub. Сега, ние
може да ти предоставиме една застрахователна полица от Мусала, застраховка, злополука, план VIP за теб и семейството ти, защото, както разбираме, ти много често си в България. С тази полица от Мусала Брокер получаваш VIP защита с покритие за най-важните рискове, за да разчиташ на защита в трудни моменти. Виждаш как е при нас. Дори шампионите имат нужда от застраховка, а затова се грижи господин Памуков. Това са от нашите приятели от Мусала, което най-силният застрахователен брокер в България. Между другото, и спонсори на ЦСК, значи ще уважат. Да. Кой те оговори да отидеш в Черно море? И защо Черно море? Да. Па, аз разтогнах договор тогава с Левски и седех у София и големия Иван Вуцо лека му обадим се по телефона и каза ми: Драгич, всичко знае какво се случило и искам да отидеш при мой син Вили у Черно море да докажеш на всичките да не си контузован, да можеш пак да играеш футбол. И така и стана. Отидох в Варна, запознах се с един човек, аз не мога да кажем човек, дали е ванземален, дали е Вили, то е нешто уникално, не само Българија, него на света мало таки хора имат, кои са 24 часа в напрежение, 24 часа в футбола. Запознах се с njega и останох, аз ga вичам Чале, останахме толико години на врска, пријатели големи и с негово семејство и јас говорим, вчера се обадих след мача на Светло, говорих во Бања Лука. Ти без Светло беше малки, а кога јас си гледах во Черно море, трчах тамо по Гран хотела, и так се, Вили му стално ударах по глава, бегај тамо. И да кажем кај Свето, всичко ми моја баща прича за тебе и сега е станал голем вратар. И престој в Черно море, нема да забравя никога, беше многу хубаво, беше Илјан Павлов беше президент, он ме докара, направи договор с njega. 5 дни беше в хотела Гранда, 6 дни събуждам се, не знае како стават. Хората бегат насам, натам, говорит. Каже, убиха Илјан Павлов и... Илија Павлов, да. Да, Илија, да. Да. Изобщо ти си на сърцето на фамилија Вуцови, на Руслан Вуцов, на Вили Вуцов. Руслан е мој пријател, многу добар човек, многу голем левскар. Вчера бехме, идва при мене до хотела и кога играх в Австрија, Матесбург, Руслан е био с жена и со свој син, баш е таа снимка, беше на мој мач и с Гошо Тодоров. Аз обичам многу фамилија Вуцови, Вили, Руслан и башта му и то су хората кои ме поштоју, уважајат, ја njih и завинаги ще буде мој пријател. А някаква историја од фамилијата, с някој од тях? С Вили Вуцов не може да няма. С Вили беше многу истории, уникални истории. Тоа е преди 6-7 дни гледах негово предавање, сложи там нека амблема за Мерцедеса, мене и двама пријатели с големи носови, една слика и он каже на моје предавање што ще буде амблема за Мерцедеса, за таки некои истории. С Вили е винаги. Мач с Черно море тогава победихте ЦСКА на армијата. Да, бихме. Идвахме на армија и бихме и 2-1. Аз казах... Та не беше и 3, не знам. Тргнахме од Черно море, играхме среда с Литекс и субота с ЦСКА. Отидехме во Ловир, бихме 2-0, идвахме на армија. Почна мача, чупиха ми носа во 5 минута. Идва доктор при Вили и говори, Драгич, не може повеќе. Каже, Вили да те менјам. Реко, ти нормално ли си, как да ме менјаш? Аз взех неки 3 лепенки, сложих на носа, затворих, изобшто не мога да дисам. Врнахме се, бихме и 2-1, аз му се качих на грба, правихме облековке, цел стадион виче, Драгич, Вили, дучето се една бутилка фрля на нас, там падат по терена, влизахме во съблекалната. Голема историја. Този случај, дето ние разправяме как Иван Вуцов, мира на праха му, казаше, кажете му на Вили, не може така хубава победа и с костюма локвата и половината победа остана у локвата.
Да, беше фрлил се на терената. Вили тук казва, че се е подхлъзнал. Да. И в Аз се подхлъзнах тогава, като беше. И в Дупница с ЦСКА играха 2-2, сакале на кара гола с рука. Тогава беха мели. Мач спре 30 минути, никой не играе футбол, само се биха. Вили грабна суди 1, 2, 3, ми вамо с футболисти и не спират мача, 30 минути нема ништо. Ми водихме 2-0, 2-1 и јас една лопта с глава да бутнем, сакале с рука като Марадона, каран 2-2 и признаха гол. Мускале беше рефери. Судија, да. Идват njemu Вили и каже, видиш да е била рука? Он каже, днеска е во питање мојата кариера. Или ще признам гол, или случај. А ти как се озова в Дупница? Па, аз отидох в Австрија, од Австрија отидох за Азербејджан. Отидех там и Милушев, президент на Марек, Вили пристигна там, Стефан Милушев ме покани, многу добар човек. Јас имал сам многу хубаво отношение с njega, многу готин човек, всичко го испоштувал како е требало да ми дават. Био сам во Дупница, имахме многу добар одбор, играхме доле, колку играл сам 6 месеца, поне една година и заминав. Кажи ни за Австрија и за Азербајджан. Какви сте спомените? Зашто там? Можеш ли на друго място да отидеш? Па могол сам, аз говорих то на друго место, могол сам у Турција. Заминах во Австрија, тај Матесбург игрao во Бундеслига, njihova прва лига, играх там година и половина. Последниот матч, сештам се, играхме с Австрија, а ГАК играе, ГАК играе кшти. И ако ми биеме Австрија, ми оставиме лига, ГАК става шампион. А Австрија ако бие нас, става шампион. Ми бихме 5-1, аз карах втори гол за глава. И беhe всичко наред беше, всичко и два од Турција, еден турчин треньор и прва тренировка казват чужденци кои су били преди мене не требат докарат своји чужденци. Идват моите чужденци. Да. И тако замина. Комисионните идват. И потом замина за Азербејджан. Обади ми се Сафет и Хамдо Санджакли, они су големи. Сафет Санджакли играл и Бешикташ, Галатасарай, Трабзон, големи менаџер и докараме Истанбул, каже иди со Азербејджан. Аз не знам ни каде е тоа, Баку. Аз сам мислил Баку на столица, не, аз идвах во Туран некаде тамо до грузинска граница. Идвах у Истанбул, подписах договор, он ми дадне еден сак пари с долари. Јас како што јас правим со тоа, то нема пун вако сак. Каже носи 100 со себе. Аз отидев подготовка на де ходихме там, сврши подготовка и врштаме се ми у Баку. Оставаме у Баку 7 дни, реко добре, хубав град, Баку, столица на Азербејджан. Не, каже ми идваме на другите град. Туран, пристигаме там, на стадионот заклаха овца, мажут се там всички фудбалисти, они су муслимани, на стадиона на тренировка 3000 хора. Всичките са златни зуби, нема жени. Азербејджанци, златни зуби, секи мач 10.000 пун стадион. Кад завали дъжд и почне да греми, аз само кажем, ако гром не унадари, одрадено злато. И бехме тука на први 6 месеца, први на таблица. И заминавам за почивка и врштаме се и тај собственик на клуб заминал, и аз преминах в други одбор. Азербејджан е страна с нафта, там да узмеш лопата и да отвориш земја, нафта излази. А не ти ли беше скучно в Австрија? Бех там с жена и с син. Ходих и президент на Матесбург ме кара да ходим на училиште да учим германски. Али како да се учим германски, аз учим 1 час и излезем в Матесбург, таму босници колко искаш. И onda само говорим на наш јазик. И Краси отказа немски да учи, няма. Не. А в Азербайджан семейството беше ли с теб? Не, беше сам. Азербејджан, таму руски говорих и таму се споразумеах. Они беха, син ми крена училиште и onda се остали у Нови Сад, беше сам там. 1 година. Идва е најекзотичната дестинација Малајзија. Там как се одзова? Един ден, 2007 година, обажда ми се Јанковиќ. Зоран ја. Кој пријател. Мој пријател. И говори ми, ти искаш да ходиш у Малезија? Аз кажам, каде е Малезија? Не знам изопшто. Каже, ти имаш босански паспорт, теби не треба виза, може да идеш веднага там. А Здравко Мамиć, тренер кој е био в Китај на Јанковиќ, тренер, помошни, станал тренер на Сабах. Тој е еден одбор во Борнео на море. И аз заминах там. Играха последни матч и след това играме купата.
Отидох там, кога кацнах на аеропорта, там така жега, така влажност, едва издржах. Одиграх един матч и казвам, играмо за купата. Групите минахме, идвахме до полуфинал. Полуфинал съм играл Малезија пред 85.000 фенова. С Перах. Къща играхме 0-0 и паднахме там 2-1 последна минута. И тако стадох в Малезија да играм, играл съм у Сабах една година и 2008 година спреха за чужденци. Не може повише да играат. Наредни 4 години за развоја за нихов фудбал искат малезици. И јас се врнах в Србија, в Босна и 2012 година на 39 години заминах у Джохор, тај Джохор кој е сега најголемиот одбор Малезија, подписах договор на 2 години и там сврши кариера. Малезија е екзотична земја с море, плаж, едногодишње дома там сам пред цела година лето. Така да многу ми таму хареса, многу. Съжаляваш ли за нещо в кариерата си? Пропуснати шансове, нещо, пропелени трансфери, нещо? Па може би ти трансфери кои сам могол да отидем, може би некој други одбор, може би што нисам играл за национален одбор на Босна, тога сам бил в пуната снага, али аз сам доволен. Може би да сам играл неки други одбори, може би да сам взел неки големи пари, може би тие одбори ми не би уважали като мој Левски сега и изопшто не сожалявам за ништо. Шаслив сам и хвала на Господ Бог што ме отправил в таков един одбор каде ме уважават хората и јас уважавам тај одбор. Кои сблъсъци с нападателите помниш? Сега, след толкова години. Играхме с Челси, беше Хасенбайк, Гудинсон. Играхме с Галатасарай, беше Хакан Шукур, Умид Давала, Хашан Шаш, Умид Каран. Големиот одбор, да. С Динамо Киева беше Шевченко. С бугарски одбори најтрудно ми беше срещу Нефтофиник во Бургас, срещу Пламен Тимнев. Беше тако добар фудбалист, многу јак фудбалист, многу здрав, бихме се јако, али веднага след мача стихнахме руцате като да ништо не било. Матчът или моментът, който носиш най-дълбоко в сърцето си от твоята кариера? Па матч се ЦСКА. На Герена, остатъчно положение, Пантерни центрина с страни, јас кара гол са глава и аз исках да влизнем в трибуна, в фанови, да се не връщам изобщо. Али гледах на коju страну, видим всичко заграждено, не могу да се правим пред ограда. Реко, ајде што остане на терен. То мислим, тај гол и тај момент във вечето дерби ще помним за целия мой живот. Дълго време беше менеджер. Кажи ни за тази професия вече, тя много се промени. Бех за Азия, там за Малезия. Имах много приятели кои играеха с мене, оставах в контакти и кои са останали там старши треньори. И onda праща футболисти от Босна и от Сърбия там директно, не след директори, президенти, не директно като нима. Така да бех там доста години в Малезия, имах там с тия моите приятели работех. Тази професия допада ли ти е менеджерството? Па, трудно е сега. То е сега... Голямо надлъгване. В моето време беше в Сърбия, България, беше един-два менеджера големи, Србија тоже. Сега су всички менеджери. Сега таксиста е кара кола менеджер, а онај што работи като водоинсталатер, като електриците, всички продават фудбалисти. Всички чуват, има добар фудбалист, обажат се, има добар фудбалист, ще го продам. Та професија е сега баш... Код нас у Србија таксиста кара кола и запозна се мене, имам, каже, добар фудбалист, каже, ајде да ти го продам. То е... Да ти кажем, така е в журналистиката. Днес всеки е журналист, всеки пише. Не, вас двојца сте најголеми и по моето време, преди години и сега, остали сте... Да, те останаха малко такива. Малко, да. Още сме тук. Да. А в Сърбия какъв е в момента футбола? Има ли пари в отборите? В Сърбия, в историјата на фудбал никога повише нема пари него сега. В мој одбор Воена Нови Сад зимат за фудбалисти, за 2 милиона сега зига фудбалиста, за милион и половина зима фудбалисти и то домашни фудбалисти играат, имат заплати од 20-30 хиljada евро. Фудбалисти кои на скаменка имаат 10 000 евро. Аз играат 6 години во Војодинја. Ништо не заработих
Кога заминах за Софија, Јанковиќ ме отправи со кола тука до Митница, не имах за еден телефон, али играх за љубов, играх во своја глава, мислех што играм еден ден да отидем некаде да заработи пари. Ето в Левски, пак ти се Така получило. е. И сега си спортен директор. Да, станах преди мача срещу Борис Бајнолка Левски, обади ми се президент на Рудар Приедор и каза ми тешко смо состојање, испадахме од виша лига, искаш да помогнеш одбора да станеш спортен директор, да съберемо фудбалисти и да се експресно следващата година врнемо. Така да съм станал со спортен директор на Рудар Приедор, тој е одбор кој сам аз одраснал като малкија, тој е мој град, тој ми живи моја мајка, башта, брат. И од понеделник почна подготовка и събираме фудбалисти и сега ще видим во таа улога како ще стане. Финансија имате ли? Не, многу су зле. Они се ме ставили да аз намерим спонзор. Значи отново ще работиш за, Да, за слава. да намерим спонзор, така да съм намерил мој пријател од Нигерија. Он ще буде спонзор на одбора и мислим ще буде всичко наред. Спонсор от Нигерия, не бях чувал, това е ново, пожелавам ти успех. Тоест, босенец ли? Не, нигериец, един который има своја академија, фудбална академија од 18 години, и во Босна може да играе 3 од Африка и ще докарат својата 3 фудбалиста. И вчера говори с треньора на националниот одбор на Нигерија за 21 години и каза ми да изземим и да одигра 2-3 мача, он ще дојде да гледат и веднага ще ги извикат за националниот одбор. Търси најдобриот българин Стефано Лазаров, който работи там от 15 години в Нигерия. Той е много силен с трансферите. Това от нас. Синът ти Алекса Драгич още ли е част от отбора на Борац Чачак? Не, спре с фудбала. Сега е фан на Левски. Прати всеки тренировки, всеки мачови по видео, по телевизија, Играл е фудбал, има една сериозна контузија на крстни врски. Оперирал е и nije могол да се врне. Најтешката контузија. Најтешка, nije могол да се врне. Био е во Молдова, во Флорешти, во прва лига, био е во Грција и јас, кој сам искал да стане фудбалист, седех еден ден и казах му, сине, подобре да спреш со 25 години, него да се мучиш до 33-4, да не заработиш ништо, подобре да кренеш на неката друга страна во живота и так се разбрахме, сега е ожених се, живеа в Нови Сад, така да во близко време ще замине за Англија, негова жена, башта работи во еден хотел во Лондон, а собственик е един индиец. И след една година башта негова жена заминава за пензија и искат njega да он земе то да работи. Съпругата как се отнася към твоята професија? Емина. Она е била тука била е с мене и в Софија, и в Австрија. Nije била в Азербејџан, в Малезија. Она во фудбал не разбират ништо. Сврших мач на Гарено, пита кој е био днеска. Не знае кој е резултат, али ме после пита има ли ме премија, сме печелили неки пари. Това е фудбална съпруга. А добра е, она е добра, нас двојата сме сами, син е сега оженио се и живее сам, а нас двое су. Запознах ја, беше малка на 17 години, аз кога играх во една Нови Сад и заминах за Чачак, преоступих една година, запознах ја тамо. И зех в Нови Сад и иска да правим свадба, не може на 17 години, мора су да се разпише и башта е мајка да би могла да си е за мен. Нещо ти да споделиш. Хареса ли ти Софија сега? Как ја намираш? А да, Софија се изградила, променила многу и многу чужденци има тука. Мои левскари су едните същи, още су поголеми, още су попривржени в одбора. Кафаните по-добри ли се? Добри су. Добри су и баш вчера след мача ходихме во Сив, там ресторанта седехме до касно. Хората су добри и хората су като вас двамата, остали сте исти, не се променили, още се помладили, али сте Тука да спираме предаването. Спирај тука. Подмладихте се. Драгич, много ми беше приятно. И мене. Бързо минам с тебе. И мене. Късмет да имаш и всичко да се виждаме пак. И мене, и на вас двамата сте живи, здрави, вие, вашите семейства и ще се виждаме задължително на Герена. Хвала, как си Петър.